Здравейте, приятели, аз съм да Frozen Boy и падам, защото сървър не иска да ме телепортне. И ще започваме вече Lucky Wars, аз така ще му викам, че са Lucky Block Wars. Моля да се махни се надпис. Къде има Lucky блокове? О, всичко това е Lucky блок. Заради те пака не мога да се ориентирам. О, има Уидър! Кой спана на Уидър, бе? Не бе, Уидър! Не бе, Уидър! Уидър къде е? Ух! Аз съм целия фул ледър. Годен Морков. Се избавиме от мъките ми. Не. Уидъра! Това не знам. What? Това е... What the fuck? Няма мисли. Items. Ние кой ще бием с Уидър? Епа. Не, бе. Не. Не. Fuck you! Скала ми е къла! Не бе! Това ми изкара къла тази глава вече не иска. Не! Махай се! Ох, боже! Оцелях! Мога. Реши баняла си! Drop me items! Fuck! Go! Чао, живот. Ела ми е! Елам пак, бе! Не ти стиска. О, той ме обрадва. Вече му стиска. Явно му стиска да дойде. Бягай! Пикам ти! Lucky Ball. Аз му се оставям. Падни умри, бе! Ей! Убих един път някой! Не по мен, бе! Не по мен, бе! Ух, няма храна. Не мога да съм убил. Не бе! Мерси. Тъмното. Не бе! Не е Уидър, бе! Не е Уидър, бе! Не бе, да заспайхме с един. What the fuck? What? Не!
Не бе! Ха-ха-ха. Не бе! Ох. Ко се мъчиш, бе, кукичка? Не бе! Не втори, бе! Къде? Не. Стига, бе! Пеци! Спри! Не! Виж, има други! Защо мен, бе? Защо мене, бе? Ай, чао. Къде? Удари го! Айде, кол! Ударих! Той пък ида да има гемче. Защо имаше такова? Не. Но. Мале, да точно зад мен, бе. Не! Някакъв има тук иска с жертва. Видам, ще пишки брони. Ой, тук изко гори. Ох. Не! Защо Майнкрафт е толкова жестока? Аз ще оцелея! Няма да оцелея! Какъв е този, бе? Не бе! Айде да не бъдем нагли! Не. Половинка! Не, бе, шибаняк. Фак. Не. И хора, уйда да ме остави на мира. Аз тук. Защо не спавам и по-добре? По-добре нещото. Фак. Не кажа, че спавам още един удар. Окей. Нищо не спават. Слушай. Така. Лопата. Не бикам. Не, че ще ми трябва да. Пък и бикам. Така, на приятеля се допосли, че сега ще снимам. Той от канала пичува да влезем да Summer Boy. Някак не го знае, той е мега яката батка. Той е мега якия пич, той... Тук на гъщета. Сега